Любима репина. Ето ни отново след рекламите. Стройната ни компания готова да продължи с едно... Ти ми разказа за това, което ще ни пуснеш. Вчера се сещам да чета за матча и няма как да не хвана някаква тема, която е около волейбол, да живее българския национален отбор по волейбол. И не само по волейбол. Но тук става въпрос за... и не и за сериала «Откраднат живот» и не за доктор Стилянова, а за Ралица Паскалева, за връзката и с волейбола, за връзката и с... Конкретен човек от волейбола. Конкретен човек от волейбола, а и за отношението на жълтата преса прямо някои популярни хора, независимо дали са волейбола. Жълтите ми лимончета виждат ли се добре? Жълтите лимончета са цялата в жълта. Така че нека да видим какво точно, за какво точно става въпрос. Айде да видим. Айде да видим. Все по-рядко се намират и такива жени като теб, които да са такава опора. Кажи ми ти, по време на мачове на Теди Салпаров, мога ли си нужда така от едно легло да легнеш от свръх емоции? Ами... как ги преживяваш? Ами, особено в началото пусках, като е хубаво времето, пусках едни фенери, китайски, пишех победа и някакви послания, ги пращах към Вселената. В смисъл, някакви такива ритуали си правех, но винаги ми е някакси кофти, като той се гмурне в паркета за една топка, нали? Знаеш, чуя как издрънчат турба с кокали и аз съм, оле, ужас, край, щупи си нещо, нали? А той всъщност... това си му е част от работата. Но скоро в националния отбор по волейбол имаше един голям скандал, в който Теди беше до толкова замесен, че все пак неговият основен заместник Влади Иванов напусна отбора. Да. Веднага след конкретния матч, контролата с Белгия, ние се чухме с Теди, той винаги ми се обажда веднага след като приключат и си вземе телефона и ми каза, бе, тук стана една каша, нали, някакъв скандал. Изобщо не съм била там, не знам какви думи са си разменили. Разбрах долу-горе от конференцията, нали, на Пламен Константинов, чух и на Влади гледната точка. Сега и двамата са големи мъже, всеки преценява какво да направи. Аз съм тотално далеч от спорта и от отбора, въпреки че ги познавам приятелски. Аз си казвам мнението като аз, Ралица, никой не ми иска мнението и си го споделям с Теди. Важно и той да ми дава подкрепа. Значи аз, докато бях бременна, естествено, всяка бременна жена си има някакви нейни си изблици, хормони и така нататък. Той ми беше страхотна опора. Нараждане беше за първи път и беше... след така физиономия какво става, но всичко записа дори. Те лекарите очакваха, нали, имаше там едно легло и той, за какво това легло? И той, ами и те повечето, вика, мъже припадат, нали, там да ги сложим, защото се чудим дали жената да спасяваме или мъжа. Той обаче стоически стоя, изгледа всичко, държеше ми ръката и винаги аз не си го хваля, защото си е Теди, моя си Теди, ами наистина според мен, за жалост, много рядко, все по-рядко се случват мъжете да бъдат толкова разбиращи към някакси нуждите на жената, когато е бременна, когато и се реве, после когато се появи едно малко човече, тя не знае какво да прави с него. Така че той е изключително голяма опора за мен, наистина. Сега ще водиш малки вече с слушалки, новият кадем на националния отбор. А има и волейболно костюмче. Теди му е поръчал волейболно костюмче, което е 70 см голямо, на което отзад пише Максче. Позволяваш се така да качваш снимки и на малкия? Имаше ли притеснения така в началото? Аз някакси не мога да го крия. Вървя по улиците, хората ме срещат, радват му се. Нали, някакси все си мисля, че хората, които ме следват в социалните мрежи, са всъщност наистина мои хора, фенове, които харесват работата ми или мен самата като човек, като начин на мислене. И някакси постоянно, нали, има някакво желание да се види, дайте Максче и така нататък. Все пак Максим е част от нашето семейство и рано или късно аз смятам, че трябва да бъде показана нашата любов. Качила съм една-две снимки, които смятам, че са весели и готини, биха породили някакви приятни емоции у хората, когато ги видят. И наистина е така, резултатът определено е много приятен. Друг е, нали, въпроса, че в момента в България кипи така журналистиката да е свързана с социалните мрежи. Нали, всичко абсолютно е насочено към това да се гледа Facebook страницата, Instagram страницата и всяка една снимка, било то и на крака ми, тук на камъчетата, ще бъде новина. Ето, Ралица, примерно, има педикюр за 20 лева, примерно. Биха написали така безумно тъпа статия. Нали, понякога даже са ме питали някакви хора, ама вие плащате ли се за този пиар? Написаха, че съм дигнала ръце от свекърва ми, майката на Теди. Това са пълни глупотевици. Аз съм в прекрасни отношения с нея. Майката на Теди на 75 години жената и изключително интелигентен човек, но истината е, че колкото и да й обяснявах аз
че това са пълни глупости и не е заболя. И вместо да се радва на внуците си и на ежедневието си, нали, с близките хора, мисли за това кой какво е казал за него. Аз се разбирам, на мен също ми стана много неприятно, но това е положението. Няма да е за първи или за последен път. Да, какво да кажа? Кажи, първо искам да кажа следното нещо. Когато се вляза в националния отбор, независимо дали е волейбол или кърлинг, ти играеш за държавата. Независимо дали си на тренировка или си на състезание, когато тренерът ти каже да влезеш вътре, ти влизаш и играеш без «Ама днеска не мога, днеска ме боли това» или подобни работи. А това какво си казали, това вече е бейце от тук нататък. Така че аз съм пътно зад брат ми в това отношение. Това е по повод скандала. Абсолютно, това е по повод на скандала. Трябва да има дисциплина, в спорта има желязна дисциплина. И всеки, който решава, че може и така, обикновено не става голям с тебе, аз си спомням когато... Напълно съм съгласен с теб, защото когато аз съм се състезавал, си спомням как сме давали 110% от себе си, само да ни включат в футбола. Разбира се. И съответно, когато става въпрос за мъжка игра, каквато е волейбола, не мисля, че има място за цупни. Става въпрос за национален отбор. И искам само да използвам, тъй като до сега говорихме за нашите национали по волейбол и по художествена гимнастика. Днес в България започва още едно световно. Гребене. В Пловдив, на гребната база. Да. Така че трябва да използваме да... Че ги пропуснахме. Искаме палци за нашите гребци, защото знаете каква сериозна школа имаме там. Живото на спортиста далеч не е това, което само ние знаем, а е жестоко. От спорта. Да, аз точно искам да подхвана. Значи поздравя, наистина стискаме палци на всички спортисти, на волейболистите, особено на брат и на всички. Аз обаче искам да подхвана тук една тема, която я чухме във видеото и която е по принцип болка и проблем на много от известните хора. Жълтата преса и известните хора. Сега, ясно, че живеем в времето на фалшивите новини. От тях се оплакват от Тръмп и Путин до актьори. Смятам, че всеки, който е на тази маса, също е бил жертва на фалшиви новини, да кажем. Информационният поток е огромен. Наистина понякога се разпространяват и неверни неща. Особено те са неприятни, когато са свързани с здравето на хората, с децата на хората. Но искам да кажа и нещо друго. Известните хора в България много се оплакват, че им се влиза в пространството. За жалост, интереса към известните навсякъде е голям и интерес ще има. Има обаче и нещо друго. Ако се оставила снимка в така наречения, известните хора, много от известните хора, 90% от тях, документират всяка крачка от живота си. Не само важните неща. Какво им е било кафето, колко са отслабнали, с каква компания са били. И сега, когато, само да довържа, когато всичко това впоследствие се тиражира, изведнъж медиите стават гадни и навлизащи в личното пространство. Юли, който няма Фейсбук, никога. Ако той ми каже, ти си ми пуснала снимка, това, аз ще кажа, Юли, прав си, дори да вземе да ме усърди. Чакай само да се измисля. Илян, който също не е фен на социалните мрежи, какво мислиш ти си? Аз искам да засегнам много набързо още една тема, която излезе от интервюто. А именно присъствието на мъжа по време на раждане. Това е много готина тема. Аз честно казвам, съм толкова консервативен, че за мен е много по-важно да присъствам по време на зачеването, отколкото по време на раждането. Поздравявам Теди за куража, който е показал, обаче... Не мисля, че това не е мястото за мъже. Това не е мястото за мъже, определено. Определено не е мястото за мъже. Жените, които не смятат, че трябва да мъжа да присъства, но пък познавам много жени и майки, които се чувстват прекрасно, както и Ралица, от факта, че там е бил. Да, но жената трябва да се стане жена въпреки раждането и тя в очите на своя мъж... Не, в очите на своя мъж да не изглежда така все едно. Ама ти не знаеш за някои мъже дали това не е пак жена още по-харесвана и желана. Не знам. За социалните мрежи, така да ви кажа, не само известните и популярните и звездите си заснемат всяко движение. Аз също го правя. Ама ти си, както разбрахме, сензация в интернет, как да не го правиш. Айде едно много мега сладко чао да кажем сега на зрителите. Утре ги чакаме отново. Да, в 9:30. Свърши, Ева. Ти, че и господарите те чакат. Вече служи строгата ти жена. Оставаме на кексчета и отрязахте ли ни така някак си неприятни. А, не сте?
О, чудесно! Значи, добре. Добре. Целувки и чао до утре в 9. Чао.